Здравейте! Днес ще ви представя схема за свързване на асинхронен двигател с разделяне на фазата. Както виждате тук на схемата, имаме само и първа и трета фаза, т.е. липсва една от фазите. Статорната намотка ще бъде свързана в триъгълник, като всеки един сектор на намотки ще бъдат свързани заедно и краищата на всяка от намотките ще бъде свързана към края на следващата, съответно началото на втората намотка ще бъде свързана към началото на третата. Предварително съм свързал за вас схемата, която виждате тук на чертежа. Какво имаме в нея? Имаме един амперметър, който ще отчита токът, който подаваме към двигателя. Един ватметър имаме за отчитане на мощността на двигателя и един волтметър, който ще измерва напрежението между тези две фази. Ще бъде захранена схемата с 42 волта променливо понижено напрежение. Другото, което имаме в схемата е електромагнитната спирачка, обозначена с B тук на схемата, и тя ще бъде захранена с постоянно напрежение, което можем да изменяме от 0 до 40 волта, като минусът на това напрежение ще премине през амперметъра и по този начин ще отчитаме токът, който се подава към електромагнитната спирачка. Тази схема съм я свързал предварително за вас, така както я видяхте на чертежа. След малко ще подам захранване 42 волта. Преди това само искам да кажа, че сме включили ето този резистор, който ще бъде включен в момента на пускането на двигателя, а след като го развъртим до максималните му обороти, ще изключим този резистор. И това се прави с цел да намалим малко пусковия ток, тъй като пусковия ток, знаете, винаги е голям, и за да нямаме такъв голям скок на тока, сме включили ето този резистор. В момента ключът е в позиция 1, т.е. пуснате първи резистор. Този ключ в момента е затворен, веригата е затворена и ток ще протече през първи резистор, който е с съпротивление 15 Ома. Подавам напрежение и включваме схемата. Двигателят постепенно се развърта. Виждате 1487 оборота и сега ще изключим вече този резистор. Вдигнахме 2-3 оборота в минута, но токът стана малко по-нисък, беше над 12 ампера. След като направим това нещо, гледаме оборотите 1488, токът е около 11,05 ампера. Мощността отчитаме по ватметъра 54 деления на обхват 600, т.е. имаме константа на уреда 4, умножаваме 54 по 4, 216 вата мощност имаме тук. В момента двигателят е балансиран, както се вижда тук. С уравновесение и ще започнем да го товарим, като даваме постоянно напрежение на електромагнитната спирачка. Ще измерваме токът с този амперметър. Виждате, при включване на положение DC, т.е. имаме прав ток. Чрез него ще измерваме това, което подаваме на спирачката. Сега ще придвижим тази тежест на първото разстояние, около 4 см някъде,
И сега трябва да балансираме двигателя. При 0,27 ампера двигателя и балансира. Само малко ще върна. Сравнително балансиране в момента, значи 0,25 ампера, оборотите са паднали малко, 1483, токът се е понижил леко, а мощността се е покачила 58 деления, т.е. още 16 вата сме дигнали мощност, 232 вата е мощността. При следващото измерване продължаваме да местим тази противотежест на следващото разстояние, вдигаме още тук. – 0,35 ампера и отново е балансиран нашия двигател. Оборотите спадат още малко, 1477. Тока от порядъка на 10,8 ампера, мощността вече отчитаме 61 деления. По 4, 244 вата имаме. Продължаваме с следващото измерване. Го почти до края на скалата. Това ще направим и още едно измерване. Отново трябва да балансираме двигателя. 0,46 ампера. Оборотите спаднаха до 1464. Токът 10,77 ампера. Мощността се е покачила на 68 деления. 68, 4, 8, 4, 32 и 240. 272 вата мощност имаме. Хайде още малко да натоварим двигателя. Вече така малко извън скалата, да видим къде ще започне да спира. Вече 0,6 ампера на спирачката, токът започна отново да се покачва, звука на двигателя малко се промени, оборотите паднаха на 1440, а мощността е 80 деления по 4320 вата, т.е. мощността се е покачила. Сега ще вдигна още малко тук и виждате двигателя спира. Дори защитата изключи, тъй като го претоварваме и както виждате и пред тази схема, както преди повечето, над 0,6 ампера на електромагнитната спирачка, двигателят или започва да се върти бавно, в случая направо се спря, тъй като го претоварваме и схемата не може да понесе такова голямо натоварване, липсва една от фазите. И това е, тази схема се използва за свързване на електродвигател, когато едната от фазите липсва, има някаква повреда и на вас трябва двигателя да продължи да работи. И се използва тази схема, като условието е, че тук ще имаме малко по-малка мощност поради този факт. След като се направят измерванията, се отчитат в табличен вид резултатите. Попълва се табличката, ето виждате двигател с разделение на фазата.
Виждате първоначалните обороти около 1490, при последното измерване 1448. След това при следващото натоварване вече двигателят направо спира. Така, и след това се построяват графиките. Виждате тук оборотите в минута, как с увеличаване на мощността оборотите започват да спадат и идва един момент, в който изведнъж рязко спадат до 0, както видяхте, че стана при прекалено голямо натоварване. Коефициента на полезно действие в първи момент е 0, тъй като работи на празен ход. След това вече постепенно започва да се покачва. Фактора на мощността също с увеличение на натоварването се увеличава и той, като започваме от 0,4 и стигаме до 0,65 косинус фи. Токът, ето виждате, първоначално беше около 11 ампера, после малко поспадна и след това накрая отново започна да се покачва. Видяхте го това нещо, малко преди двигателя да спре, отново се беше качил над 11 ампера в нашия случай. Докато мощността си расте през цялото време с увеличение на натоварването. Но това е за сметка на оборотите. Благодаря ви за вниманието.